Здравейте, хора! До мен е... Здравейте, хора! Така. Аз съм Evil Boss. Аз съм Devil Boy. Така. Байчо Коли. Без простоти и без нищо. Съгласно. Добре. Ние снимаме влог, нали така? Точно. Позна. Добре. Да. И... Позна. Добре. Така. Снимаме клип. Много як влог. Да. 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 Не знам на къде гледам постоянно, ама просто като правя влогове, 3 влога стига, бе. Прав си очилата. Правих си очилата. Така. Така не мога... 50 секунди не мога да направя влог. Така. Пак казвам. Здравейте, хора. Здравейте, хора, аз съм Devil Boy и до мен е Evil Boss. И правим влог. Това клипче е влог и клип за нова визия. Ето я, ако я виждате. Погледни насам, Анко. Също така, няма да поглеждам никъде. Аре бе, трябва да снимаме за... Така. Абе. Също така. Аз не мога да се изкажа от Evil Boss. Ай, че съм добричък. Си заключа устичката. Така. Ай, като Evil Boss толкова отворен. Я кажи нещо, бе. Кажи нещо. За какво ще записваме? С какво записваме? На какво ще записваме? Аз мисля да правим клип как играем футбол навънка. Също така ще записваме клипове на много игри. Кажи една от тях. Една игра на телефон. Агарио, Soccer Stars, Летерио, Слетарио, де. Мълчи бе, не ми кажа. Майнкрафт и не знам какво там друго. Така, на тези игри, които каза Evil Boss, нали така, бе? Да, бе. Нали така скаже? Да, бе! И на нея ще снимаме. И мерси за хора за 9 абоната, които се абонирахте за мен и за него, не за Evil Boss. Пълга са хора... За неговите 5. Имам само 5 абоната. Аз имам 10. Искам повече. Извинявай, че те прекъснах. И кажи хората имам само 5 и искам да имам повече. Да. Ако искат да се абонират. Да, хората се абонират за него и за The Boss Marty 1. Нашето приятелче Марто, което е на море. На море. Той е в момента къде е, бе? Бъда да го знам на Хавайте. На Хавайте, на тропиците, там, дето базикам се, той е на Черно море. И... На черно, то не е на бело. Да, я знам, това си е негова история, така. Така, хора, това е влогчето. Влогчето? Да, влогчето. Абонирайте се за нас. Ще се радвам, ако имам на 1000-ния си абонат и на неговия 1000 абонат, може да направим пак влог и то за визия и за такива неща, за ревюта, за компютри, PlayStation и Xbox и такива неща за екрани. Както примерно за на Heaven Bull и на Del 3 ревят, ние и така ще правим, нали така? Да. И надявам се да се абонирате за нас и да ни харесате клиповете. До мен беше Evil Boss. Аз бях Devil Boy и до скоро. Чао.